За десерт съм ви оставила изпълнението на 5 кукли, сладури, чаровници. Всичко хубаво, което ви дойде на ума, е събрано в тези пеещи котенца. Сияна, Павлина, Криси, Армина. Запознах ви с 4 котенца. Петото коте се оказа дете с характер и избяга от камерата. Тя се казва Петя, руса е и ще я познаете веднага на клипчето. Автор на песента "Мяу, мяу" котенце е госпожа Невена Кючукова, ръководител на вокална група "Пеещите котенца". Ето ги и котенцата!